Сега, това, което е положително през последните една година, година и половина, е, че оперативната програма конкурентна способност, иновация и конкурентна способност, която е основата за насърчаване на икономиката на промишлеността и на българското машиностроение, върви успешно. Регулярно се откриват процедури, фирми от машиностроението кандидатстват активно, привличат се средства, инвестира се в нова съвременна техника и оборудване, разработват се нови конкурентни изделия, повишава се конкурентоспособността на българското машиностроение. А, мога да ви кажа. Аз преди малко... Ма не, аз мога да ви кажа. Преди малко съобщих за М плюс С хидравлик, Казанок. Еми, те са финансирали през последните години и то основно чрез оперативната програма конкурентна способност някъде около, с нейна помощ, някъде около 40 милиона лева в внедряването на нова техника и технология. Сещам се в момента Оптикс панелирище. Това е едно предприятие, което преди 15 години започва от нулата. Сега в момента в него работят някъде около 600-700 човека и то е едно водещо предприятие в областта на оптоелектронната промишленост, което се конкурира не на вътрешния пазар, за него няма вътрешен пазар почти, а се конкурира наравно с водещи фирми на международния пазар. Така че редица фирми през последните десетина години наистина инвестираха в ново съвременно оборудване, в разработването на нови изделия, конкурентни и участват конкурентно на международния пазар. Въпросът с кадрите е много сложен и за съжаление стана най-тежкия. Най-тежкият проблем за развитие специално на машиностроенето. Не достигат квалифицирани кадри. Ще започна с квалифицираните изпълнителски кадри. Някогашните механотехникуми, които даваха наистина подготвени кадри, са вече едва ли не в процес на ликвидация. Някогашните механотехникуми, които останаха и са все още професионални гимназии, в тях не са изучават основни машиностроителни професии и специалности. По същество, в много от окръжните центрове, съществуващите все още професионални гимназии по механотехника, по машиностроене, не готват кадри за машиностроенето. Истина е, че и децата намаляха у нас, но истина е, че икономиката като цяло намаля и основният проблем е не за това, че младите хора бягат в чужбина, а основният проблем е, че нашето образование не е променило начина си на планиране на приема в средното образование. Не е необходимо да се насърчава приема само в езикови, това са много важни гимназии. И така нататък, и така нататък. Дуалното обучение за машиностроенето бих казал, че е много важно, тъй като ние пренасяме опит от Швейцария и дуално обучение има в три страни в Европа. Това са Швейцария, Германия и Австрия. И трите страни са водещи машиностроителни страни, което означава, че за нас това е наистина актуално. И не случайно и швейцарския, и австрийския проект, които в момента работят в въвеждане на дуалното обучение, започнаха с предприятия от машиностроението. Но няма да може да продължи процеса на въвеждане на дуално обучение, тъй като трябва да има паралелки, трябва да има ученици по важни за машиностроенето специалности, за които да се въвежда обучение. След като няма къде да се въвежда то. Дано това оживление, което го има в момента в европейската икономика, се задължи и в бъдеще. Тъй като машиностроенето е експортно ориентирано и тръгнали назад Европа, неминуемо тръгваме и ние, както беше 2008-2009 година. Задължили са това растеж в бъдеще, шансовете на българското машиностроене да продължи да се развива, би казал, стабилно и възходящо съществуват, въпреки много трудности и проблеми, които има. Това са и кадрите, това са и редица други неща.